Здравейте всички, които не гледате, здравейте ютуб. Това сме ние. Петим. Много сме в една дупка, защото навънка е пълно с зомбита. И ще оцеляваме за една нощ тука. И някой ме удари. Не съм аз. Стига бе! Да пак престани! Спирам! Не ме бийте! Не! Аз си спържа пържото. Добре. Така. Тук сме. Всичките. Ора. Аз разширявам. Абе, може тук да си живееме. Да бе, сигурно. Па какво е толкова лошо? Ние сме оцеляващите! Ще го разширяваме, ще го правим. Може ли да си взема една Гледайте са хора, гледайте. Дени, за тебе зомби! За тебе, Дени! И аз имах такава глава, ама на прасе. Стига бе! Добре. Са валя дъжд. Дано прогизнат животните. Ега, изгори. Сега ще ни отдавим, Тони. Какво правиш, бе? Не искам да се отдавиме. Ще се отдавиме, Тони. Искаш аз тебе да те ударя. Аре! Ого, Тони, това стана като хотел, бе. Тони, това като хотел стана. Еднозвезден хотел. Кой да гаси лампите? Отива ли ми на скина, Тони? Аре, бе! Тони, сега ще ти изям мозък. И плюс това кожа нямаш на главата. Некой има ли факли? Копайте надолу за въглища, ми направете. Окей, аз за малко ще лепна и ще... Тони, аре! Ора, търсете... Аз съм експерт по мина. Ора, търсете въглища. Дени, що правиш, бе? Ето, тук почваме мина. Чакай, Тони, аз имам. Ето, тук почваме мина. Гледайте колко е приятно. Сори. Тони? Напри ми една кирка, аз сега влизам. Аре, помагайте! Имах едно проблемче с нещо. Тайна какво беше? Какво беше? Тайна! Майна. Каква е тази смина, бе, човек? Да, хора, сега е времето да споменем, че трябва да се абонират. Ако не сте абонират... Ора, елате! Ора, елате да видите какво намери. Ора! Езерче с... Абонирайте за Ender Brothers. Ора, аз си намерих пещеричка с айрънче. Тони пише ми You naked contact I get to Бе, chat. ОМГ. Имам 10 лева вече в моя акаунт. Много ми лагна! И на мене. Някой ме заби, момче! Знам, бе, момче. Не мога да мръднем. Добре. Какво става тук, бе? Лепнете и пак влезне. Окей. Ама, Тони, как ще кажеш? Лепни и пак влезни от сервера. Ама ще видят паролата, Тони. На мене ми е ей. Ели да си свали към тази студио. Да го поправим. Ка? Оправи се, лага. Добре, аз влизам в сървъра. И да, хора, сега е времето да споменем, че ако не сте абонирани, сте Боби, абонирани. за кой път ще го кажеш? Еми, за първи път... Намериха пещера. За първи път... Ай, какво правиш, бе, умник? Какво купате нагоре, бе, че влязат зомбита? Некой е направил осветление. Търсете кол. Некой моля ми е Ега я тука, водо. Некой ще дали 2 дърво. Плиз, 2 дърво. искаш да ти дам. Аз имам 2 дърво. Аз взех от печката. Ограбих. Не, още едно ще ми трябва. Някой ще ми даде едно дърво. Едно дърво, моля. Дени първо. Дай го!
Дени, дай го. Кое? Взема дърво малко. Дай, атка. Бегай, Това си беше мое дърво, ама айде. Не беше, Митко го първи аз и ти го взема. Аз ти също хвърлих. О, намерих кол. Аз имам айран, какво да си направя? Да, тук ще е моя айран. Гледаме го, даваме. Аз имам 4. Аз имам 8. Аха. Колко? 8. Ама в това оцеляване всеки за себе си ли? О, пещера. Аз намерих айран, никой да не ми го взима. О, зомби. Добре, айран. Тони не ми взима айран. Докато има на тебе. Това ти ли си? Ема той съм аз. Не ми взимайте айран. Добре, пада каблстоун и изчезва, как така? Го е. Що стана, бе? Не ми взима айрана, Митко. Митко е. Абе, дели ме! Ще отдели ме, ти викаш моя айран. Вако, да казах да остави да се изпече. Да. Сори, брат. Дора, тия равини малко ма дразнат. Аре, зомби, ела тук да падне. Казах ти. Казах ти, че ще го изкупя. Крипъра! Шит. Дени, Митко, много съжалявам. Ама трябваше. Какво направи, бе, човек? Бутна ги. Човек! Охо, скелет умирам. Аз ги бутам, те се качат нагоре. Помислихте за крипа, бе! Сатанар! Аз няма да играем повече с вас. Окей, не играй. Как го правиш? Реагира. Банти! Сами върнете всичко! Боби! Правите! От го напри. Аз съм го чух. Ама от го бутна. Не знам. Ей. Аз се помислих за крипър, ти нарочно ми го напри. Не беше нарочно. Ти ме хитна. Да, бе, може. Добре, бе, извиняй. Съм ти взимал нищо. Бегай. Сами върни всичко. Какво всичко? То аз не съм... Айран! 4 айран ми върни. Абе не, бе, от Just Crafter са. Така не се умен. Не си... Аз умрях. От кой? Това него, не ме Не гледа. си умрел. Умрях. Да, бе. Еме, бе. Умрел съм. Ох ти, скелет мършав. Ела тука, бе. Това са ти. Не ги взимай. Крипаро! И ще гръмни. Гръмни. О, вещица. Гръмни. И умрях пак. Тони, колко айрон събрах? Умри ме. Тони? Умри, бе. Тони? Колко айрон събрах? Не знам ако беше. Аз 15. Аз напред пътите. Джескрафт, няма нужда да спамиш. Айде! Готов. Аре, аз се качвам нагоре. Ние откъде дойдохме? И аз това се търся. Там отгоре, сетих се откъде дойдохме. То не знам откъде дойдохме. Боби, имаш по-малко айрон. Не. Колко имаш? За една броня. Аз още айрон имаше тук. Това е моя. Не бе, тук говорим долу. Абе всичко споделяме, ама нема си правиме брони. По-късно. Кога ставаме богати? Вероятно. Аз нищо не виждам някой да направи торчове бързо. Аз имам. Аз имах. До кога не умрех? Аз съм. Аз нямам намерих. дърво. О, лък! Аре, ура, аре се качваме нагоре към къщата.
Чакай, ние тук гледаме един равин, къде не му стига осветлението. Трябват ни още факли, аз не виждам нищо нагоре. Ама аз точно сега изкопах кол. Еми направете си видео на настройките на Ярко. А как ли ще да ми настройките наистина? Хора, откъде дойдохме, бе? Аз играм на Пицфул. Аз съм на Изи. Какво като играеш на пицу? Това ти е сървър, нема ти се махнат зомбитата. Не! Абе, Боби, откъде дойдохме? Отгоре бе, аз там за направя едно скоп. Има една мина нагоре и оттам. Видя ли? И да се върна. Къде си? Чакай, тук изкопая един айрон и идва. Ти снимаш ли още? Да. Окей, само да оправим тук едни неща. Вече и аз имам за... Навънка вечно е тъмно и вали. При мен не вали. Боби! Да? Не вали, сигурно. Боби, къде си? Не знаете ли как да се върнете? Къде? В елата, някой ми е каблстон или кол или аз пък кол, дърво. Е там бетони, къде не знаете как се връща? Е там има една дупка горе, виждате ли? Е аз тук стълба от каблстон. Е там има една дупка в нея, влизате и излизате там. Влизам и излизам. Добре, влизам. Влизаш и излизам. Нищо не. Влизаш и излизаш. Влизам и излизам. Сте с чалги да ги пежа. Бати чалгата. И аз си думам сам, чалга ми вика. Здравей, паячко. Много си гради. Що ме нападаш, бе, мършо? Стана клипа. Колко минути стана клипа? 20 000. Къде знаеш? Секунди. О, равин. Ама малък. Окей, аз се върнах в къщата. Тъпа. Как Почти. беше? Нищо, телепортно. Тъпата шкуат? Не се ли сети, че ето тук, когато слизахме, имаше една дупка. Ето, ние бяхме ето тук долу. И? Къде? И там долу бях. Сега перкаш на тук. На къде? На тук. Айде да видим. Айде. Къде натам, бе, Боби? Те го. Намери го. Аха! То ни изпратих ти, Тъпата. да ме телепортнеш до тебе. Аз имам 32 холд. И аз толкова, мага. Някой има ли малко храна? Аз не. Къде са? От ми взема пържолата, бе. Вземи тая! Дени! Туре Няма айрано ти да ми се... взема айрана, бе, човек! Боби! Тури го да се... Върни ми го! Тури се... Тони! Тури го да се пече, бе, човек. Знам, ако... Тони, ще ме телепортните ли, защото аз не дам през да ме взема. Ема телепортни се. Чакайте малко. Какво? На такова дядо. Тогава е дядо. Добре, какво правим сега? И печели с айрон. Добре, бе, що гледате всички в печката, нали си го делиме? Гледай, кой да вземе първи едно айрон. Дени, престани! Аре, бе! Ама стига гледал печката. Я какво има толкова в печката? Айрон. Браво. Аре, бе, стига! Ще ме На убиете. всеки по 10, сигурно. Има 40 айрон, как на всеки по 10? Добре, на всеки по 15.
Ник. Виж го, бе, Тони, ти ли го вземаш или той? Не. Дени, престани! Едно айрон ти чакам да Аз не го вземеш. взимам. Едно айрон ти чакам да вземеш, само още едно. Колко си далече. Тука се взима. Та пак. Само още едно айрон да вземеш и да оправим. Аз събирам. Ура, оставете го да се изпече, че го сами от честа. Виж го, бе! На кой му потребва нещо? Добре, айде. Мя, ти взема 50 айрон, върни го често са. Цел 3 айрон. Ние с 3 айрон може да си направим кирка. Ама само кирка. Кое той ще направя? И некой паса айрано! Не съм аз кирка. Само малко. Само малко. Малко пече. Откъде имаше 12 айрон? Пак ли съм на вечер, бе? Митко? Той сигурно лев. Или Реджина. Яко. Митко? Тони! Ти ли си Митко? Тони! Мой си компютъра! Некой паса айрано! Тони, дай ми игра на компютъра! Чакай! Ара, бе! Чакай! Ара, бе! Изчакай! Леле. Дивнича се от теб. Мой си компютъра! Мой си! Ора, това отива в YouTube, да знаете. Гаси епизода, Тони, гаси епизода, да ги слушам хора. Комедия! Искам да направим аеробичен. Митко! Искам да го Тони, давай да свършим епизода, искаш ли? Да. Аре, интересно. Скъпи. Они се чукат сигурно. И да, хора, това е професионално секс-шоу. Чакай компютъра, бе! Мой си компютъра! Само да видя нещо. Чекай малко. Само! Мой си компютъра, бе! Мой си компютъра, бе! Ора, отивате в YouTube. Стил! Тони! Митко! Създава се степахме! Митко, отивате в YouTube. А няма ли стани главата, значи тропа да хлопа за... Защо ми дреме? Да не снимате на пърно клипове! Митко, отивате в YouTube. Те сме много популярни! Нали? Аз отивам да купаем. И аз... Че си направим такова. Голема комедия, хора, голема. Митко, сега какво ще правим? За малко... Не знам какво вие искате. Аре да събереме дърво и да одиме каша си направим. Окей. Трябва ни такова за легла. Ама са 4 легла. Бегай от тук. Не бе, Деян. Деян ги открадна, аз си призна. Не съм! Ако искаш, певай. Дени, ти изчезваш айрана и като те убих, от тебе падна 12 айрана. Да, като го уби, като те убил е паднал 12 айрона. Те са си мои! Нищо мислиш! Викате... Аз ти събрах, а вие ми ги правите! Чувам го! Помощ, Тони Уич! Помощ! Тони, оцели ме Уич, умирам! Помощ, не седете долу, не седете долу! Отровата не може да те убие, бе, Боби. Дискрафт! Ура, от затвора! 3 зомбита на мене и ги убих, ха-ха-ха. И не ми пущия нищо. Крипър, скелет ме гонат. Айде отивам за дърва.
Аре, идвайте да си правим къща, бе. О, ма дъжда спре ли, бе? Мислех, че това никога не може. За къща ще ни трябва ли камък? Помощ! Ти живееме, умелница! Помощ, Тони! Нямам. Дай за малко равина да паднем. Тони, аз взимам айрона и го крада го и го оставям в чест. Късета, храна. Сложете малко точка да не се спамва. Дени, сега кой знаеш, що ти направи? Тия продължават ли да се карат за компютъра? Да. Тони, спря ли видеото? Не. Умрех, некой да ми вземе нещата! Къде? Къде си? Аз съм близко до теб. Боби, взема първи. Помощ! Искаш ли да те телепортнем до мен? Ама аз съм познай къде. Да в спална. Тони, че се телепортнем до тебе. Това има евент. Омага, човек, плосък свят виде. Събирай всички дърва, бе. Ева, човек, плосък свят. Там може да си направим къща на плоския. Вместо да габиме време да изравняваме. Гати Акия! Плосък свят. Ако искате тук да се заселиме, ама... Нема. Тук че е тъп. Аре на планина, ако искате. Охо! Ето го! Написах, аз съм. Охо, его ония. Абе, ендърмените са най-гадните слента. Боби! Ендърмените... Върни ми такова меча, кирката и още една кирка. Окей, къде? Къде си? Ще ми ги върнеш ли? Чакай малко. 2 кирки. Ти ли си с ексет? Не, това е Дени. Да събирам ли от белото? Да събирам ли от белото дърво? Нека да ми върна... Боби, върни ми нещата. Къде си? Събирайте и фиданки. Засаждаме дървета. Аз ще направим къщата, па вие си изтрепетете. Аз ще помагам на Руле. На роле? И сега ако го няма айрон, убивам. Тони няма го айрон, убивам Дени. Бой, защо лъжеш? Убивам те тебе. Аз трябва да ставам още малко. Тони? Снимате ли? Да. Това отива в YouTube. Здравейте, ютуб, това беше прекрасна караница. Боби, от се телепортваш, като съм до тебе. Тук ли ще правим холм? Чекай, те тук некъде. До дупката. Айде! На майка ти угаза. Да направим тук. Айде, аз се сравнявам. Вземете ми нещата. Бегай, ма, свиньо. Беч. Сакет беч. Сакет беч, да. Да, не те пак се телепортни ме, бе. Си. Не трябва да мърда. Ох. Телепортата няма, без искам мръднах. Зомбитата! Тук има зомбита! Ама избягай! Умрях! Хотям ли си взема айтемите? От какво умря? От зомбита. Ендерман! Мама мия! Вземах един тапак! Грозен! Гръмни бе! Ще си вземал? Вземах една дървена кирка. Аз чух един тапак грозен. И аз. Кристиан! Чудовища, дето ме бият, бе! Гати, не можеш човек да ходи. Тони, че ме... Моля и при тебе да дойдем. Па да? Пратих ти. Не си ми? Да, пратил си.
Дени ще правиш? Аз помислех, че чупиш. Пак ли ме бият зомбите, бе? Бе! Къде ни е къщата, другата? Чекай сега, бегай ма свиньо, ще ме гледа. Тони, пиши тъпак сеп. Прати ми. Аз съм ти пратил. Тук има и прасета. Викате разход. Тони, виж, там има такъв свят, гледай. После, Тони, искаш ли знам. дърво? На мен ми трябва дърво. Ти къде си? Еме. А, тук. Чекай. Събирайте за легла, ама оно верно, забравих. Чекайте малко. Те сме само ние. Тони, сега аз ще това ставам. Аре, чао. На уроци съм. А, чао. После. Да. Да се следвам ли тук холма? Да. Чакай, Боби, приеми ми първо. И аз вече не съм там. Къде си? Там. Тони, на земята ми пише нещо. You win. Аре бе, ми, Боби. Какво? Нищо. Не ми дава, защо? Приеми. ЕТПАЦЦ не ми дава, пише Your command tour help for help. Къде? О, мага, лава тук в пустинята. Ще се телепортваш. Какво искам да стана? Аз съм тука. Аз се сетвам. Тони, виж какво ти пише на MCG. Де, застрелям десетката от... Не може. Може. Дени, бегай, Боби иска да те убие. Абе, Не, само. Дени, ела телепорт. то сървър е як, защото китовете му са супер гадни. Чакай, Митко, не взимай стъклата. Чули? Кой взема стъклата, амре? Чули, Митко? Какво? Не взимай стъклата. Тони, дайте ми, ако искате малко пари, аз да отида до шопа да купа нещо. Кой има колко пари? Няма Някой пари. взе пръчките. Тони, трябва да намерим обсидиан, нека си направим портал. И за какво ни е са портал? Таки. Айде, аз ще затварям. А, чао. До след 2 часа. Защо правиш тази къща стил роле? Чакай малко, ще ви ударим по един път всичките за край. Аз трябва ли аз да те убием за край? Аре, се биеме ли? Да, бе, гледайте. Кажи, Дени. Аре, чао. Кази, Дане. Аре, друго. Тони, ти ви изгасим и от лаптопа ти ви пуснем. Ако е. Аре, Дане. Да, я заправим нещо на холм. Чакай, Дане, Какво прави? Добре, По-крив прави. да дигнем малко. Стил just. Браво. Тук ли си? Да. Гледам на тебе. А. Опа, чекай без диск. Хубаво е да правим холм. Хубаво е, хубаво е.
Home sweet home. Чао. Аре да направим къщата и да свършим епизода, искаш ли? Добре, ама ще продължиме такова. Продължиме да го правим по къщата там. Да бе да тъпа. Айде да не е само такива прозорци. Еми, защото няма just тъп. Бак. Добре, ето. Тук се сещам за нещо. Ако е така, ще бъде яко. Оп. Отивам да правим, да търсим дърво. Май клипа стана дълъг. Да. Аз ама първо ще направим втория етаж и после покрив. Да покрив на първия етаж, да. Аз искам да направим такъв вилен покрив. Митко, тук ли си? Ще ми трябва дърво. Супер, че този сървър не е такъв доразвити. Може да си да си тепиме, да си строиме без проблем. А ние далече ли сме от спауна? Да. Супер! Точно това искам. Сигурно, деда. Но няма да ни намерят. Да. Аз взимам и фиданки, за да гората, да слагаме, да има дървета, да не е пусто. Абе, тук резиденцията, с какво се прави? Кит резидент. Кит резиденце. Как беше? Кит. Да бе, трябва ни контакт с администратор. Те нещо поделили са. Тема. А в този сървър искате ли да играем често? Път си играме. Че представи си човек с един сабскрайбър е направил 1000 клипа. Да бе. Само един фен има. Аз имам 3 сабскрайбъра, нямам епизод. Защото и на мене нещо ми се багна, с Христо снимахме, ама нещо ми се изтриха. Защото аз искам този канал да си го направим мой. Кой? Това Ender Brothers, нали преди беше Justcraft. Охо, имам 8 фиданки. 17 дърво. Ще направя стак на обработване. Нико, думай. Ако си тук. Така. Да имате случайно храна? Не, има си прасета. Имаме и sugarcane, леле. Богати сме. Браво. Аре, прави покрива. Добре, и са. Защото аз не мога сега да... Чакай малко, стой. Искам малко, ето къде така го направим. Не знам защо. Момче, така е гадно. Не като реалните къщи. Така да има малко светлина. Ние ще направим това. Тия модернизациите ще ги направим. Има време. Да. Тук исках така леко да направя. Има една разделителна способност. Мислим да свършим епизода. Свършвам. Стана доста дълга. Защото после като го качваш има цял ден. И благодаря, че ни гледахте. Това бахме ние. Надявам се този епизод да ви е харесал. Абонирайте се за мене, за Бобчо, за Борис Борисов и за Ендерман ли беше кафе?
Ender Brothers. Да, за Ender Brothers. Това беше от нас. Дано ви е харесал клипа и чао.